честно да ви кажа, не. Но толкова много. Не знаех, че пък мен ще изберат. Но как я приемате? Приеме с удоволствие и... Как да ви кажа, благодарен съм на общината, нали, че дава награди за тези, които вършат нещо за общината. Защо е важно разделното събиране? Ами важно е, защото видите, кофите се пълнат постоянно и трябва нещо да се направи. Аз на времето сложих един бидон, който вътре палех всичко, да не е в хартии, това да не се събира в... А това е идеално за хартии, за пластмаси. Много добре е от общината, измислено е много добре. Има си само градено е, иначе всичко, парчечи, харти и цяло село. Беше направо ужас, като дойдох тук 2008 година. Отделно събирам и капачките, които ги предавам. Почти за месец 10 литра бутилка се пълни с капачки, която и тях давам там за децата на радостно положение, което е добре. Предимно при нас е пластмаса. Пластмасови бутилки, хартия отделно събираме, торбички, всичко просто да е чисто селото. Ами почти всички приятели, и съм ми казал, даже носят чувалите от къщи, благодарение на кмета, който дава чували, който в момента идва. Дава чували и приятели, даже някога с колата хора, ей, лада, вземеш чувалите и той, носят ги, което е добре. Добре е за селото, той, че е чисто. Най-важно да е чисто селото, за това се борим. Кмета е доволен от нас и ние сме доволни от кмета. Да нека тръгнеш, торбички и той. Кучетата, благодарение на кмета е решил проблема, всеки се вързва кучето, случайно някой куче, ако се е отвързал, трак, обаждаме се, вързвам, неприятно. Какви бутилки най-често събирате? Аз ви бира и лимонада. Бира и безалкохолно. По колко най-много бирени бутилки на ден сте стигали? И за бирата сега не мога да ги давам момчетата, нали какво. Без имена, без имена. Без имена. Сам бройка имаш, на бирените бутилки. Да, имаш и един, който сега по-рядко идва. Един стек бира си ги изпива на ден. Стек бира, значи 6 бутилки, само така. Водки, раки не се пият по принцип. Не пият, но биричката е безалкохолна, момчето четвърто безалкохолно пи. Кафенци, той пък има кои да пият бира. Да, за бирата сме 3-4, които 2 бири, 4, зависи. 2 литрови, не говоря за половинки. Дедите ми са от това село, дедите. И за това се върнах. Преди пенсия съм тук. И купех тая сграда, да и на центъра да има нещо. И за внуците, и те се радват. Какво се случва тук в тази сграда? Я ни разкажете. Не, за момента това е, нали, като частно клубче. Събираме се приятели тук от селото. Няма къде на друго място. И, какви занимания практикувате? Еми, цяла зима сме на кафенци, на шах, карти, табла. Но сега вече времето е такова, че повече работят и по-малко идват, но събота и неделя по принцип печка сме сложили, топличко, който всеки носи дърва, защото няма откъде. Само мъже ли? Затворен ли е клуба за жени? Не е затворен, защото те бабите по-рядко идват. Защото... Предимно мъжки клуб. Да, мъжка копане, повечето са ергени и аз покрай тях пък малко живам някакси.